Здравейте! Отново сте с Радио Ера и днес сме с Христо Христов, който записа книгата «Анархията работи в аудио формат», за да може тя да бъде не просто четена, както до сега, а също и слушана онлайн. Здравей, Христо! Здрасти, Златко! Ами първият ми въпрос е, защо точно тая книга избра да запиши, защо я направи на аудиокнига? Книгата ми хареса доста. Аз преди няколко години я четох, когато всъщност излезе в сайта на FAP Anarchy.bg. И още тогава ми беше дошло като идея да я запиша на аудио. И просто така се случи с течение на времето. Сега имах свободно време, 2 месеца бях болничен и я записах на аудио. А защо на аудио? Защото, примерно, аз доста често слушам аудиокниги, подкасти и, честно казано, ми е много приятно, когато пътувам, когато се возя, дори някой път е така, като изляза някъде да си чувам сред природата, да си пусна нещо да слушам, вместо да чета. Добре, ние имаме много книги на нашия сайт. Някои са така, го наречем, анархистски класики, литературни. При една на Кропоткин взаимопомощта «Фактор на еволюцията», сещам сега. Или книгата на Елизей Реклю, която ти прави. Защо точно тая на Питер Гедерлос «Анархията работи»? Какво е по-специалното на нея? По-специалното, според мен, е, че тя много добре може да въведе човек незапознат с анархията и с анархистката практика, защото показва различни работещи примери. Тя самата книга е структурирана като въпроси. Въпроси, които отговаря, нали, как да се организира, примерно, производство без шефове, как хората ще се защитават от неанархистки, примерно, и иерархически властнически общества. Най-различни въпроси, които засягат анархизма, и всяка глава е структурирана като отделен въпрос, който дава отговор чрез реални, живи примери. Докато тези класики, които спомена, те са по-скоро повечето от тях като философски разсъждения, идеология, предложения за идеи, които голяма част от тях все още не са били реализирани. А тази книга е чрез реални работещи, било то в миналото или в настоящето, примери, които показват как анархията действително работи. Добре, така на прима виста, както си говорим, усещаш ли се за някой пример, който демонстрира как в настоящето анархията работи? Или това малко неудобен въпрос? Не, защо да е неудобен? То най... как да кажа, окей, то анархизма, нали, е свързан с доста по-сериозна организация на общества и групи, но самите приятелски кръгове, където сформират хората, повечето от тях работят на анархистски принципи без стартори, и хората си решават какво ще правят. Примерно ще излязат на пикник, ще играят в футбол или ще направят някаква беседка. Миналата година, пример, аз с приятели намерих една изоставена фабрика в Габрово, порутена, много зле, и реших да поразчистиме малко и да си го направим като терен за каране на скейт през зимата. Извиках моите приятели, заедно събрахме се, взехме метлите, там лопатите, изринахме супер буклук, построихме си наши уреди, без да чакаме някой да свърши това за нас, община, фирма или каквото и да е. Ето това е един реален пример на анархия. Без да има някой шеф и тартор, събрахме се, идеи събрахме, какво ще правиме, къде ще сложиме, примерно там разни уреди и така нататък. В смисъл, това е един пример. Може да не е политически, но всъщност е политически. Сами да се самоорганизираме и да създадеме нещо, без да чакаме някой на готово да ни го даде. И така, това е, примерно. А какво, понеже книгата, ако не се лъжа, излезе 2007 година, ние май преведахме 2010 година. Между другото, това също е един пример за работеща анархия. Събрахме се няколко души, без, нали, да получаваме някакво заплащане или нещо такова, без да имаме началници. Свършихме работата, преведахме книгата. С много, нали, тя си има собствен превода, изобщо цялото издание си има недостатъци. Даже ще се забелязал някой, доколкото разбрах сега, като си е записвал. Какво се случи после с автора и изобщо с цялата идея на тая книга? Между другото, като каза, нали, че превода е точно анархистко дело, приятелско събиране, разпределяне на задачи и работа, тя и самата книга така е писана, даже последната глава Питър
точно това обяснява, че той без помощта на своите приятели, сътрудници или как да го нарека там, всички хора, които са му помагали, нямало да стане този проект реалност. И самата книга е анархистски проект, дело на труда на много хора, най-различни хора и колективи. А между другото, той Питър Гелдерлус беше идвал в България. Тази книга е писана малко след това. Той 2007 някъде мисля, че обикаляше из Европа. И много е готен. В смисъл, това е другото, което мен, нали, ми харесва. Чел съм и други негови издания, интервюта съм слушал. Заслужава си човек, специално, нали, който се интересува от анархизъм, да проучи Питър Гелдерлус. Интересна персона с добри и качествени виждания, според мен. А какво се случва с него сега? Защото ти беше споменал, че останал да живее в Европа. Той беше в Испания дълго време. Имаше един инцидент. Даже те не му даваха да напусне страната. Бяха го обвинили там за... След някакви... По време на някакви протести по-скоро, някакви бомбички или какво са гръмнали и те го хващат, него го набеждават, след това не му дават да напусне страната и това в продължение на няколко години, докато накрая го оправдават и го оставят. Но въпреки това, той се е бил добре в Испания, благодарение точно на тези анархистски мрежи. Примерно той е бил в Барселона и там е живял в разни склоти, такива окупирани къщи, социални центрове и се е занимавал главно с издателска дейност, с писане. Той има още няколко книги написани след това. В момента не знам дали е още в Европа. Преди една-две години, миналата година даже май беше, в сайта на CrimeThink излезе много хубава статия за бъдещето на анархизма и на хората като цяло. Беше насочено точно за това как технологиите влияят на живота ни и как какво, нали, може да се направи. Нещата, които Георги Константинов говори, той също ги беше засегнал много интересно, просто от негова гледна точка и долу-горе се припокриваха нещата. В сайта на CrimeThink има тази статия, тя е направо като цяла книга, смисъл, доста дълга беше. Забравих и точното име. Ако се върнем на книгата, защото се пак, нали, за ние разговора, как би препоръчал да я четем? Доколкото разбирам, си е записал на части. Т.е. да я слушам, извиняй. Да. Тя самата книга може да се слуша и като отделни глави. Ако някой, нали, се интересува от конкретен въпрос, може просто да види съдържанието и да си пусне съответната глава. Но иначе си има структура. Той добре е структурирал, започвайки първо от философските неща, нали, чисто принципните неща в анархизма и след това преминава през самоорганизацията, производството, разпределението, защитата на това общество, че и дори за бъдещето какво, как и така нататък. Нали, има си някаква структура, но може да се слуша и на отделни глави, ако някой има интерес по конкретен въпрос. Къде може да се чуе? Значи едното място, от което може да се дръпне целият запис, е архив.org. Аз се качих в архив.org. Иначе ти където си сложил в сайта на FAP, където е изданието, то, нали, го има в електронен вариант за четене на PDF и на EPUB. Има го и линк, който ти си сложил, за да се свали. Аз съм направил книгата, всъщност всяка глава, всеки раздел има определени глави. Аз съм записал всичко по-отделно и съм направил един архив с всички глави, които като се пуснат на плеера, то си излиза, нали, кой раздел, коя глава. Иначе, онлайн съм го качил в моя YouTube канал, само че там отделните раздели съм ги качил, а главите са включени в целия раздел, просто в описанието под определеното видео. Може да се натисне на коя примерно минута, то е написано коя глава започва. Може и там да се слуша, примерно. Значи може директно в YouTube. Да, може директно в YouTube или според мен е по-добре човек да се свали направо, да си има всичко на MP3 и да си го пусне, когато му е окей. Добре, аз предполагам, че много хора биха попитали защо изобщо да слушаме. Предположение, че книгата се разпространява свободно, който има достъп до интернет да я слуша, може и да я чете. Аз понеже знам, че ти беше споменал, че ти само слушаш така онлайн понякога книги. Можеш ли да посочиш каква е разликата? Защо някои книги са подходящи за четене, а други са подходящи, да кажем, за слушане? Да, тази е подходяща за слушане, защото е по-скоро като истории, разкази за работещи примери на анархия.
Докато наистина някои книги само да ги слушаш, може да не схванеш много неща, някои по-теоретически, примерно някои по-научни трудове, по-академични трудове, е хубаво нещо да се прочете, да се осмисли, дори може няколко минути, часове дори да размишляваш върху конкретно нещо написано, абзац или дори изречение. А тази книга си е просто разказ за различни примери в анархистската практика. А и не само анархистката, защото то описва и много общества, които не се обозначават като анархистки, но реално работят на анархистски принципи, без някой да диктува, без някой да налага на сила, чрез самоорганизация, чрез сътрудничество и така нататък. Аз сега се давам сметка, самото съдържание на книгата подлежи на обсъждане, нали? Сигурно от много страни може да се погледне, да се критикува, да се спори, но това ще го оставим за някой друг разговор. Да. Последен въпрос. Значи, окей, нашите слушатели сега слушат интервюто, отиват, чуват за книгата, изслушват или я четат и какво очакваме от тях да направят после? И да вдигнат революция, как какво? не, възвикам се, това е далечна работа революцията, но в смисъл, който се интересува от анархизъм, най-малкото може да приложи анархистските начини на действие в живота си, било то на работното си място, ако може да се синдикализира или просто да създадат кооператив, работещ, да произвеждат нещо, продукт или услуга, могат да помагат на хора, които са наистина в затруднено положение. Food Not Bombs, примерно, работеща анархия в София, където се събират, рециклират храна, готвят за бездомни хора и хора в затруднено положение. Някои, нали, примерно, занимават се с издателска дейност, примерно, в Федерация на анархистите в България, пишат книги и разпространяват идея. Фабрика Автономия, друг любим мой пример, примерно, те са създали такова обществено свободно пространство, където да организират било то прожекции, концерти, лекции и така нататък. Има безброй неща, които... Революцията? Да, защото в края краищата, разреш ли, аз това вече малко извън темата, нали, от моя опит всички опити за такива проекти сега до там ще в някакъв момент се сблъскат с системата. Разреш, примерно правиш Footnote Bombs. Да. Първо почва да те натискат там, че не си легален по 10 линии, нали, като почнеш с полицията и свърши сигурно с данъчните. После хората ти нямат доверие, защото как така ти без пари ще правиш нещо добро и така нататък, и така нататък. И в един момент накрая винаги се стига до революцията, разбираш ли. Някакси не можеш ли да им вдъхнем на хората увереност, че ето нищо, че не се вижда много далечно и невероятно, но трябва и за това да се мисли. Не може да се спира, нали, да спираме само с благотворителност. Съгласен съм. Със сигурност трябва да се мисли за това, но то трябва да има определени условия, може би, за да се стигне до там. Защото това... има... Да, то, в смисъл, това е дълга тема. Да. Но... Има общества, примерно запатистите в Чиапас, даже в Мексико има, чета една книга, за има един град или той е като област, Черан, чувал ли си за Черан? 2011 или 2013 или нещо от сорта, ами те имат проблеми с там дърводобивната мафия и правителството не прави нищо, а дори напротив, хората, които протестират срещу мафията, имат проблеми примерно с закона и в един момент на хората им писва. Защото то, освен че имат проблеми с това, че им изсичат горите, който им се противопостави, изчезва, момичета също пък биват изнасилвани. В един момент местния град направо влиза на контра, както на мафията, така на държавата. И в момента Черан е самоорганизиран, няма кмет, няма полиция, ами си работи на някакви анархистски принципи, въпреки че хората не са анархисти там. Но повечето са от, така да кажем, от коренното население, туземни там индианци, където може би имат доста така останали, как да кажа, колективни практики в живота, да си помагат, да живеят задружно и да се справят заедно с проблемите. Ти при нас, как да ти кажа, аз вече съм на 40 години и видях как за 40 години малко по малко, не само заради, нали, тия тъй наречения преход, но виждам как малко по малко тия останки от стари колективни практики извън държавата малко по малко изчезват. Да се надяваме, че те първа ще се зараждат нови. Ами добре, благодаря ти много за разговора.
Предлагам да спрем до тук и да продължим много скоро при първа възможност. Добре, благодаря ти много. До чуване.